Знаете ли как можете да направите чай от прясна мента? За направата на чая ще ни трябват или 7 листенца, или 2 малки щъркчета. Сега отиваме вътре да приготвим чая. Най-важното нещо е да измием ментата. Ако искате да ви е по-ароматен чая, сложете около 12 листенца. Сега наливаме гореща вода. Оставяме го 5 минутки да се запари. Ще изчакаме малко да изчине и ще сложим лимон и мед. Много хубаво мирише! Сега наливаме и чая. Слагаме мед. Слагам сега лимона. Този чай ще го пием с удоволствие. Абонирайте се за моя канал и за сайта на Сух Здрав. Чао!